Здравейте и добре дошли в днешният влог. Здравейте от мен. Сега сме тръгнали на път. Първо ще ходим на Ямбол, а след това утре отиваме в Одрин. Грешка, първо ще ходим в Пловдив да вземем брат ми. Ние просто ще минем през града, няма да спирам и да се отбим. Утре сме решили да направим една разходка до Одрин. Идеята беше, че отиваме да си подменят документите, тъй като ми изтичат личната карта и шофьорска книжка. И понеже съм взел почивен ден, ще отидем и до Одрин. И решихме и да не го правим отиване връщане, а да си вземе нощувка там. Също. Да, взехме си нощувка в едно хотелче, което ще го покажем в този влог. И така, да направим евентуално малко шопинг. Малко шопинг, да видим как е. То Одрин да не си напазаруваш, срамота е. Ще ви кажем цените как са, дали наистина е по-евтино или просто така говорят. Но да, аз съм ходила в Одрин, но като бях малка и съответно почти нищо не си спомням. И дата ще видим сега как ще бъде, но да, аз съм в настроение за шопинг. И най-вече за пътуването. Се развълнувам заради пътуването. Да. За пътуването това е първо, да, защото аз много не обичам да пътувам и нямах търпение. Днеска съм седяла да го чакам да се прибере от работа. Бях оправила багажа още от вчера. Да, прекрасна съпруга. Всичко беше оправила. И да, и го чаках. И сега тръгваме към Пловдив да вземем брат му. И след това отиваме в Ямбол. И много хубаво, че сме всички заедно, нали, с родителите на Пепи. Ще имаме едно такова семейно мини пътуване. Да. И така, тръгваме сега да не се мотаем повече, че стана колко стана почти. Да, сигурно хванахме час пик, но... Няма значение, да, не бързаме, Ямбол няма да ни избяга. Никога. И тръгваме. Айде. Пристигнахме в Ямбол преди малко и сега ще се видим с нас, ще вечеряме и ще се лягаме, че на мен доста ми се доспа. Накрая едва ме издържах. Ето го и хапването. Мама е направила риба, има и хайвер, доколкото виждам, с картофена салата и зелена салата. Трябвам търпение да опитам. Здравейте, приятели! Днес е петък. Станахме, закусвахме и се оправихме. Аз излязох, ми остана в апартамента, тъй като нещо кашля и няма защо да ходи с мене до полицията. Аз ще ходя да се оправям документи, както казах вчера. Лична карта, шофьорска книжка, че всичко изтича след един месец. И надявам се да мога да мина бързо, да няма опашки. Станах колкото се можеше по-рано. Но пак докато се оправя, то стана 9 без нещо. И сега се насочвам към МВР-то, за да си оправим документите. И така, да видим колко време ще мине, докато успея да се оправя нещата. Айде, обратен завой. Върнаха ме от МВР, тъй като за шофьорска книжка, когато я подновяваме, се изисква медицинско. Аз нямам такова. Сега отивам до личния лекар. Надявам се да няма хора и там. И после се връщам тук обратно. И така. Така, човек като не се подготви и не прочете предварително, после се размотава. Минахме и през МВР. Успешно, безболезнено, беше доста бързо. Бях единствен, нямаше други хора преди мен. И да, искам да кажа, че наистина бяха много учтиви, вежливи. Хората, които ми обработваха документи, които ми приеха. Направихме си и нова снимка за личната карта и шофьорската книжка. Че има разлика от 10 години. И сега плана е, отивам към вкъщи, забирам моите хора и потегляме към Одрин. Дойдохме до границата, няма много коли,
И минахме сравнително бързо. И така. Да, вече сме почти в Турция. Да, остават ни около 45 км до Одрин. Времето е супер, темпото с което се движим е супер. Така че, да, компанията и тя е супер. Майка подсказват. Да. Включваме се отново. Пристигнахме в Одрин и отидохме да се настаним в хотела. Хотел ще изглежда доста добре. Но с карта не може да се плаща, затова отидохме да тегнем кеш. Аз направих грешката, че дойдох само с пари в карта. Това не го правете. И съответно те не приемат с картови плащания. Отидох да тегля от банкомат. Имаше опции турски лири или евро. И изтеглих евро, тъй като не бях калкулирал колко е една лира и не знаех колко лири са нормално да, колко лири е нормално да изтегля. И ми взеха такса 15 лева от банкомата. Така че винаги си носете кеш. Пристигнахме в Одрин и се настанихме в хотела. Хотелчето е много малко, бутиково, много близо до главната улица на пешеходно разстояние. Това беше целта. И сега ще ви покажа нашата стая. Така, като влеземе, има един малък коридор. И това е спалнята. Много, много малко. Беше зрител без мама. Да, беше много по-добре. Клетката, не знам дали да ви я показвам. Но да, ето много е, много е малка стаята, но просто явно ги бях сложили снимките, точно както са го реновирали. То е минало доста време. И тук е банята. Тя е окей, която е окей, да. Доста окей. И тя банята е колко половината стая. И така. Та това е нашата стая. Нямаме закуска, нямаме вечеря, нямаме нищо, но ние ще ядем навън. Със сигурност. Да. И така, и един урок да ви кажем за деня. Не знам дали по-скоро Пепи трябва да ви каже. Аз го казах вече. Теглите си пари като идвате в Турция, защото ви цакат като теглите пари в лири или в евро. И също най-добре е всъщност да си имате лири, защото и при превалутирането пак ме цакаха. Нали, малко, но то малко по малко, навсякъде като си пазарваш, като те цакат. Накрая цакането е голямо. Да, съответно не тегляте пари в Турция, не обменяйте пари в Турция, правете си това в България. И така, сега ще си донесем багажа, ще се качим и след това излизаме на разходка. Аз съм малко гладна вече. Но аз съм много гладен и видях много вкусни, между другото, такива, те са като закусвални. Пристигнахме на главната улица в Одрин. Как се казваше? Чакай сега, ще кажа. Нещо беше смешно второто. Къде да. Си? Сараквар, къде си? Кой знае как го произнасям. Но да, пристигнахме. И сега отиваме да хапнем някъде, защото сме гладни всичките. То е стана 3:30. Ще видим къде ще хапнем. Обменихме малко пари още. И... да, после ще се разхождаме. Ще не напазаруваме някакви неща и ще ви покажем. Обърни да видят улицата. Да, сега мисля, че се попаднахме точно в период на някакви избори. Тъй като навсякъде има някакви бюлетини и банери. Така че най-вероятно има избори. Тая музика не е от някое нощно заведение или бар, а е от предизборна кампания. Какви предизборни кампания, а? Турска работа. Айде, следва при към вас. Айде, моя свиря. Бяхме на едно заведение на капля и си поръчахме. Казва се, ако се изнася правилно, не язи уста. Да. Ето това дойде, иначе. Ето тук може да видите името.
Да. Поръчахме си пилешки шишчета с пържени картофки. Тук те ни доставиха хляб. Те по принцип се доставят. В средата тия неща те ни ги доставиха. Да, татко спръча кюфтенца. Мама тя пилешки шишчета. Пържени картофи. Най-гладни. Да. И нямаме търпение да ги хапнем тия шишчета. Изглеждат много добре. Да, остана само едно. Станахме от заведението и сега се разхождаме пак и се намираме в базар Безестен, мисля, че се казваше. И сега тук се разхождаме, майка му на Пепи ще си купува чорапи и всякакви такива неща. Ние си накупихме тулумбички, баклавички и кори за баница. Като дрехи нищо не сме си купували. Но да, като цяло имаме и утре ден за разходка, така че ще видим дали нещо ще си харесаме. Но да, сега ще ви покажа как изглежда пазар. Да, и така има магазинчета и ето го Пепи. Да. И така, общо взето, това е, продължаваме разходката. Добро утро! Днес е вече събота, нов ден. И ние си излязохме сега да отидем на закуска. След това ще отидем тук още малко да обиколим да по центъра да си купим още някои неща. И после се чекаутваме и отиваме по моловете. Има един аутлет външен, който може би ще посетим. И общо взето продължаваме обиколките. Но първо закуска. Пепи. Какво? Да, първо ще закусим. Вчера си напазарихме някои неща. Днес ще напазариме други. Набелязали сме си разни неща, но после ще ви покажем какво ще сме си взели. Ако искат се обърнете. Да. И така. Ето тук има ние закуски. Ще видим сега дали от тях ще вземем. Или от други. И така. Сме гладни, вече стана 9:30-10. Изглеждат много добре. Седнахме в тази малка пекарничка и се взехме ето и тези закуски. Се взе сок, взе си... Игра! Thank you! Thank you. И сега получаваме и бонус. Взехме си тези двете са с сирене. Тези двете са с сирене пак, нали? Кашкавал и сирене. Това е кашкавалка. И това сега ни е бонус. Мисля, че е корабийка. Корабийка. Да. И нямам търпение да ги обидя. Че бебо е гладен. И майка. А и баща му е гладен. Хапнахме всичко, беше много вкусно. Наистина беше... Наистина ни хареса. И за всичко платихме 175 лири, което са около 10 лева и нещо. 10-12 лева. Това са 2 гирбрека, 4 бутърки, такива големи, една по-голяма сусанка и колко напитки? 4. 3 аряна, 1 сапкапи. Да, което е... Да. 11 неща е бонус. Да. И беше много вкусно. Да. Преди малко дойдохме в мол Ераста, ако го произнасям правилно. И сега се разхождаме вътре, отбихме се до няколко магазина. До един бебешки. Аз до... намазах вече. Да, ти винаги намазваш. Възглавница за бремени, да мога да спя. Да, и освен това взехме някакви... други неща, които ми бяха поръчени от приятели от България. И ще разкараме още малко. Ще видим, може да направим още някоя покупка. Вече багажника официално е пълен. И
Така, после ще ви покажем всички неща, които сме купили. И да. Това е. Може да кажеш нещо? Не. Добре. После. С халва и с орехи. Кво е това? Много е вкусно. Чакай аз да взема едно. Това е лукун хранвазък. Те ли? Уа! Дали? На белите вкусно ли ма? Хапнахме, обядвахме в една дюнерджийница, ядохме по един дюнер и сега решихме, че тръгваме обратно към България и към Ямбол. Това? В България сме вече, сега дойдохме до селото на Пепи да си вземем домашни яйца, мляко, сирене и сега се насочваме към Ямбол и там ще се видим с някои негови близки и роднини. Та това е плана, времето е уникално, топло, слънчево и много приятно. И да ви покажа, вижте лелята на Пепи, какво хубаво букетче от нейната градина ми направи. И не стига, че е красива, ми мирише уникално. А ето това е букета, който ми подари Пепи преди да тръгнем за Одрин. Много бяхме оставили тук в къщата, за да наобяхме цветята. Много красиви, слънчеви. Включваме се да кажем, че се видяхме с бабата на Пепи и решихме сега да отидем до едно място, което се казва... Бакаджик. Как? Бакаджик. Да, то е едно възвишение и оттам ще гледаме залеза. И сега ще ви го покажа. Ей, там горе ще се качим. Днеска цял ден сме на път. Минали сме, не знам колко километра сил, около, може би, 200 и нещо. Не че е много ден, но да, цял ден сме на път в колата. Но така ни харесва. Да. Обичаме да пътуваме двамата много, да сме на различни места. И да гледаме красиви гледки. Последно включване, вече сме в София, прибрахме се днеска около 5-6 часа и да, надяваме се този влог да ви е харесал през този уикенд, какво заснехме. Абонирайте се за канала, харесайте, коментирайте и очаквайте нов влог едната седмица. Чао от нас, отиваме да почиваме. Да, че направо сме капнали.